Рафи! Добре дошли в първото ни клипче от канала. Ни Рафи и Кико. Рафи и Кико. Ако искате да се спределете с нас, ето сега. Ще ги... Това е моето име и това е... И ще имаме giveaway. И на giveaway ще гифнем на рандом хора, които гледат и ще гифнем Legendary Bundle of Kiwi. Но няма да е скоро. Ще трябва да мине доста време. Да, трябва да съберем Robux. Да. Че това ни е първото видео. Айде, Да. Рафи, ти имаш чата, просто може да отидеш в моля да рете и да поискаш. Може ли 10... може ли 1 милион робъкси? няма да Бате, стане. за какво е моля да ле? За какво е моля да рете? Сериозно ли? Той иска да го сготви. Да сготвим едно пиленце. Ще го направим на пържено пиленце. Защо изира той ама? Ще го направим на пържено пиленце. О, метки ти колко е сладък. Аз ще използвам... Ба, той има Event Horizon! Бат, аз го убих. Ами аз си го намерих. Аз го убих много. Аз си помислих, че имам всички крайни оръжия. Това мисля, че е вярно. Защо имам чука? Дори не съм... Бате, чукът е безплатен. Той е от пас. Той е от Battle Pass. Какъв Battle Pass те гони? Не сме във Fortnite, ехо. Не сме във Fortnite. И значи да говори за Battle Pass, това е само пас, не Battle Pass. Пас. Той е безплатен. Чукът е от паса. Ох, метки ти не е много сладък. О, толкова сладък. Той сладък е без сладък. Бабай! Бате, той как много рядо. Бате, той е сготвен. Бате, той е сготвен. Да. Бате, отново е настанал глича. Добре, хора. Справяме се добре, но на мен ми лагва. Както и на мен. Бате, стай, той използва нож. Окей, брат. Това е с теб. О, пак ли ще използваш? Тъпия. О. Брат, не ми се говори за този Event Horizon. Сега, когато дойде тук, за RPG-то стрелям. Добре, хора. Това трябва да го убием. Ама не знам как и той е от контролер. Това е лошо. Ама поне сме на 4 токшот. Ба, то къде е? Там е. Какво? Той не ме оцели! Той е хакер! Той стрелна точно към... Той стрелна към бялата Той сам си го посока. поиска. Той сам си го поиска. Бабай. Той сам си го То не се поиска. целеше към мен. Заклевам се, във видеото съм го фанал. Заклевам се, че съм го фанал. Какво? Той не ме целише. Той буквално гръмна патрона над главата ми. Заклевам се, пича, дори не ме гледаш. Той е във видеото. Бате, той как? Там. Той се телепортира, ама верно. А не, че интернета ми е...
флешбенка. Флешбенка. Бенка! Да! Пича не се целеше към мен. Флешбенка. То може да се потвърди, че пича не се целеше към мен. Заклевам се, фанат. Какво? Той е хакер. Той е хакер. Той е хакер. Каквото точно да иска, защото мисля, че сме го фанали на видео. После това нещо ще го качим в YouTube. И да, нали това ще правиме. Бате, каква тая? О, не. Този път гласувай за арена. Знаеш ли защо? Бате, защо иска той мап? Паренка. Аз тук ще използвам нож. Защото това мап е за... Нали, Рафи, това мап е за... То се телепортира. Какво? Аз стая оцелих два! Аз не, тая използва шотган. Да знаеш, че то другия е пак с миналия от нас. То от миналия е пак с нас, дето имаше Event Horizon. Да, знам. Той сигурно ще... сега когато ни победи, стигва левел 100. Добре, аз щях да го убия, честно казвам. Мале какъв хедшот. Не, Бате. трикшот. Ами то Теле. Хубава работа. Easy win. Easy win. Не знам защо още съм на левел 99. Ама се О, не. Това е голям мап. Тук може и да ги измамеме. Като е огромно. Аз ще ги измама с кросбола. Ако нали знаеш, че кросбола, когато някой блокира... Ако се опиташ с катана да блокираш кросбола, няма да блокираш. За това кросболът е добър. Що преди си казал, че е лош? Той не е лош, защото катаната не може да го блокира. Преди си казал. Много лесно. Ако бях от другия профил, ще да е много лесно. Да, ти дет не си от другия си профил. Нямаш. А и от тук ми е по-малък компютъра. От цел ми е по-голям. А от къщи. Бате, той има... Бати, хакерът е! Ми биеш, приятелите, какъв е този спамер? С неговия тъп мувмент, така. Той сигурно, той има аутошут. Той има аутошут. То се телепортира. Заклевам. Да. Той има аутошут, защото е от телефона. Какво правиш там? Той сигурно е използвал лапстоун. Бро, искаш ли да се скрием до края? Е, тук да се скрием. Сега, когато някой дойде от тук, ще гръмнем. Това е хакер. Браво, бе, килеле! Просто те бяха обърнати
и с ножа ги удари. Взимам си RPG-то да направя. Яла пак да се крием. Бате. И дожи на скатана. А, не пейнтбол ган. Само не това! Имаме се. О, не е енерджи пиштоли. Не е енерджи пишки. Какво каза? Енерджи пишки. Само ли? Бате, катаната не може да дочва Райчил. А не може да доджва. Пич, сериозно ли го каза това? Аре, ела пак да се крием там. Видя как ги убих. О, не. Те са от тази страна. Гол! Окей, Локин. Локи. Този път. Аз знам къде да се скрием. Може ми използваш ти сайта, бе. Бате, кой използва тъпия сайт? Тоя. Сайт не е чак толкова лошо, дори защото... Гледай. Добре, бих го. Не, няма да стане. Няма да ти се получи. О, това ме запали. Брото купър. Знаеш ли какво вземам си RPG аз? Айде от другата страна да се скриеме толкова. Те оттам. Какво? Той те е видял, той е там. Трябва ли аз да си взема снайпер, да? Да, трябва. Бати, хакерът е тоя! Ти Стреляше! Той не те стреляше! Добре, хора, това бяха вторите чититари. Добре, да ходим пак тук. Какъв е той ада, бе? Не, няма да стане. Няма. Окей, брат, поне на Оникс. Оникс. Тук е добър мап, с който може да се скриеме. Да, но е възможно да ни намерят. Да, но е по-невъзможно да ни намерят. Вече е невъзможно. Бати, те знаят, че сме... Ау! Ти тук ще ни... Намериха ни! Не за дълго. Аз искам да взема джъмшарка. Взе ли го? Да. Абе, кой ще биш ти, бе? Какво? Кой ще биеш ти, бе? Не, брат. Няма повече да игра на Rival само заради едни идиотски тапанари. Хакери. Тапанари. Не са само хакери, ама са и тапанари.
шотган. Няма да стане, този път няма да ме успокои. Този път няма да ме успокои. Добре. Имах късмет, когато убих втория. Беше добре, че убих единия. И после аз убих другия. Бате, за какво ти е резачката? Къде да го знам, бе? О, да, тя те забързва. Бате, Ако не я убих тая, трябва да си спами с тъпото RPG. бате, просто е така се пързавах и го... И е така с ножа го убих. Е, как е така? Е, така ли? Е, така ли? Е, така ли? Е, така. Бегай! Бате, къде се крие тоя? А той в Ето го, момента маничкият табак. И аз ще си взема RPG като един гадяр. О, не, той използва сай. Бате, за какво? Той използва сай. Ама той използва само оръжията за бързина. Само за да може да се мърда бързо. Какво? Ей, да. Нямам никакъв шанс. Няма да го удара. Аз не мога да го оцеля. Да, защото той бега като някакъв заек. Ти нямаш патрони! Това е на малко. А, защо това? О, не. Не трябваше, ако бях влезнал там, щеше да сме изготвени. Не! Тук трябва да локинем, бро. Няма да ни победат някакви. Как е? Бате, той е... Какво? Той е хакер! Бати, топия хакер е! Не, няма да ме убиеш този път. Стъпят кросбол! Бате, защо? Защо чувам мал? Бързо хилтни се с котката. Добре, той е тъп. Трябва това да го спечелим, Рафи. Ще го спечелим, спокойно. Аз ще убия AFK плеера. Окей. Аз ще се заяждам с своя другия. What the fuck? Да! А, бат, той ме доджва. Той ме доджна. Окей, браво! Шо будеш така, Кириле? Стига си ската, браво! Какво? Хакер! Той стрелна след като паднах! Буквално беше така. Това е добре, че единия не прави нищо. Аз ще го убия този път. Добре. Аз ще
се заяждам с това. Тата! Тапанари. Тапанарски хак. Да! Успяхме! Да! Да, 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 да! Нека да играем на ранкет. Не искам на ранкет.